Мейбъл! Ти си номер едно. Сравни я с земята, клапе! По дяволите, това е невъзможно! А, не разбирам. Какво не е наред на тази дупка? А, чули това? Кое? Какво е това? Вземи си стика! Ние добре, ние добре. Добре тогава. Здравейте. Аз съм Франц. Добре дошли в нашия дом. Но какво е това? Да, вие дребнички хорица ли сте или огромни мини хорица? Нито едно от двете. Ние сме лилипути. Името изглежда по-смислено, когато се напише, отколкото като се изговаря. Ние контролираме топките. Всичките! И толкова ненужно осложнено. О, това е единствената ни истинска страст. Искате ли да ви разясним с песен? Ла! Наясно сме с играта. Добре! Между другото, какво вие, великани, правите тук? Утре ще имаме голф състезание с моята съперница Пацифика. Съперници! Ние знаем всичко за съперничеството. Спри да говориш прям пало такова! Тези подемни дърдоркоци са наистина ужасни в контролирането на топките. Но ние сме несравними в това! Млъквайте, плаващи циркопирати! Всички знаят, че дупката Айфелова кула е най-добра. Всъщност, аз не владея френски. Запази си коментарите, мръсен французин такъв! Никой не контролира топките по-добре от рицарите на котлетения замък. Кой го написа? Сега ще разберем коя е най-добрата дупка. Атака! О, хиляди пиратски дяволи! Хванете ги! Да живее мини кралят на мини голфа! Средновековни безполезници! Оу! Малките са ужасно смешни. Момчета, момчета, успокойте се. Вашата битка е по свой начин възхитителна. Не може и да сме възхитителни, но историята ни далеч не е. Всяка дупка в парка претендира, че е най-добрата от кълбоите на изток до миньорите на юг. Само ако имаше някакъв начин да узаконим най-добрата дупка, може би с награда или трофей, не знам. Но Франц, погледи! Ти си номер едно. Стикерът. Той би могъл да реши. Ай, на него пише най-добрата. Решете вие вместо нас. Изберете на кое мини царство да дадете стикера и сложете край на войната ни. Момчета, не съм убедена, че бих искала да се замесвам във вашата мини кървава връжда. Пст, Мейбъл, това е идеално. Те контролират топките. Кажи им, че ще дадеш стикера на тази група, която най-много помогне за победата ни. Не знам, Дипър. Искам да победя Пацифика, но това няма ли да е... мошеничество? Пацифика е богата, Мейбъл, и мами постоянно. Благодаря, човече. Хора на 18 дубки! Предстои ни игра на мини-голф! И кой да направи най-много, за да ми помогне да спечеля, ще вземе стикера? Това ще сме ние, момиче, а не онези прямпала! Не мога да се обидя от мъж без триизмерно възприятие и носещ обици! Но не забравяйте, докато ми помагате, няма да воювате!